Апартаментчето е страхотно. Има 3 спални, огромен хол, перфектна кухня. За тези пари няма да намерите по-добро. Само едно ме притеснява. Чувал съм, че Кючук Париж е много опасен квартал. Не, това са измислици, това са глупости. Кючук Париж е един от най-спокойните квартали в Пловдив. В такъв случай защо не? А и за тази цена няма да намерите по-добро никъде, гарантирам ви. Добре. Един момент. Да. Да. Задръж така. Колата ми. За колата изобщо няма какво да се притеснявате. Има и гараж. Има и паркоместо на самия път. Да, добре, ще се обадя по-късно. Айде.